Здравейте, аз съм архитект Мартин Лазаров, преподавател по теоретична подготовка в ПГС Ангел Попов, както и един от основните инициатори и създатели на нашия иновативен предмет, а именно дигитализация на строителните процеси. Към настоящия момент преподавам за първа година предмета на 9 клас строителство, архитектура и 9 клас архитектурна реставрация, но самата дисциплина е разработена в 4 модула, които се изучават от 9 до 12 клас и включват сградостроителство, градоустройство, архитектурно проектиране и организация на строителните процеси. Самия предмет е иновативен не толкова заради работата с BIM софтуери, а заради създаването на нова система на преподаване, която включва упражняване на 3D прототипиране, както и 3D демонстрации на изучаваните елементи на сградите в часовете, различни открити уроци с много сложни междупредметни връзки, както днешния ще бъде, практически задачи, срещи с действащи специалисти от бранша и разбира се множество конкурси и еразъм проекти, в които нашите ученици прилагат наученото към момента. В днешния съвместен урок с инженер Теодора Колева ще разкажем за едни инженерни съоръжения, които са не чак толкова впечатляващи заради архитектурния си облик, но всъщност са свидетелства за архитектурния технически напредък на страната и на света, а именно водонапорните кули. Урокът е разработен в две части, като първата част всъщност представлява презентация, в която разказваме за устройството на водонапорните кули, тяхното приложение, различни техни характерни особености, архитектурни стилове, в които са проектирани, и във втората част също показваме и доста примери от България, докато във втората част с учениците от 9 клас, специално с архитектурна реставрация, създаваме 3D модел на малка водонапорна кула, използвайки чертожен софтуер ArchiCAD, който в последствие може да бъде разпечатан на 3D принтера. Нека да започваме. Здравейте, ученици! Днес с инженер Теодора Колева ще ви разкажем за едно инженерно съоръжение с специфична архитектура, което всъщност е доста непознато за вас, като млади хора, може би защото отдавна е излязло голяма част от класическата си употреба. И в България са останали ограничен брой такива съоръжения, които най-често могат да бъдат срещнати покрай ЖП гарите, тъй като след малко ще разкажем повече за тяхната функция, но това са водонапорните кули. Накратко, водонапорната кула има специфично устройство, което се състои от конструкция и резервоар, за които по-подробно ще разберете след малко. По отношение на архитектурата могат да бъдат разделени на два основни периода, предвъзрожденски и следвъзрожденски, 4 периода, извинявам се, и преди и след Втората световна война, когато вече започва да се изграждат предимно по типов проект. Докато ако загледаме предишните примери, вече тук имаме малко по-богата архитектурна стойност. По отношение на самите материали, с които могат да бъдат изпълнявани тия водонапорни кули, първоначално са били с каменна изделия, след това вече навлизат тухли, бетон, монобетон и вече най-новите решения са металните конструкции. Като от тук вече забих и предавам щафетата на инженер Колева. Да, аз ще ви разкажа малко повече за предназначението и за устройството на тези коли. Както каза архитект Лазаров, вече не се използва чак толкова. Иначе има ключова роля заедно с резервоарите в водоснабдителните системи. Резервоарите могат да имат много функции. Често играят и комбинирани функции. Например, купаните резервоари в водоснабдителните системи често имат напорно регулиращи функции. Това означава, че едновременно създават напор, като се разполагат на високи точки около водоснабдявания обект и същевременно регулират потока на вода, защото от водоизточника той е постоянен, а пък консумацията на потребителите е непостоянна. И затова тези резервоари регулират разликата в консумациите. Когато обаче нямаме възможност да изградим на високо място тези вкопани резервоари, начинът е да си направим сами
този напор, високото място, чрез изграждането на такава водонапорна кула. Какво е устройството на кулите? Състои се първата част резервоар или още се нарича чаша, защото в нея се съхранява водата. Както казах, съхранява се водата. Материалът, който се изграждат обикновено е стоманобетон или пък ламарина. Формата, която имат най-често е кръгонапъчно сечение, а пък дъното им се оформя различно в зависимост от обема вода, който съхраняват резервоарите. Този, който е показан на снимката, е с сферично дъно, като това се прилага при по-големите резервоари, с по-големи кубици вода, които съхраняват. Може да имаме с плоско дъно, това е при по-малките резервоари, и може да имаме и такова оформяне на дъното, нарича се дъно-инце, което също е при по-големи обеми. Иначе като цяло обемите са между 50 и 300 кубика на водните кули, на чашите им. По-големи може да се срещнат в чужбина, в България по-рядко. Височината от 10 до 30 метра някъде на водните кули. Това е едната част. Другата част на резервоарите, това е носещата конструкция. Архитект Лазаров спомена за нея, че може да бъде бетонова или стоманобетонова. Най-често срещания пример. Друг вариант е с стоманобетонови колони. Бройката им е между 4 и 12, а пък между тези колони се изграждат тухлени стени. Друг вариант е зидани стени за резервоара, което е трудоемко и не се прилага особено често. Евентуално, когато трябва да се върже архитектурно с някакви други обекти в близост до кулата, дървените конструкции са рядко прилагани, когато водните кули са като временни обекти в близост до някой строителен обект, например. Стоманените конструкции в България са рядко използвани, в САЩ пък са доста често използвани, със сигурност сте ги виждали по филмите. Предимство на тези стоманени конструкции е, че са доста леки, бързо се изграждат, водно непропускливи са, но пък много корозират. Това е големия недостатък на стоманата, че корозират при контакт с вода. Малко за оборудването на тези резервоари с какви тръбни системи са снабдени те. Имаме вливна система, т.е. по която се влива водата вътре в резервоара. Обикновено преди това имаме помпа, за да може да я изкачим на високо до чашата водата. Вливането става над нивото на водата, за да може да се осигури аериране на водата, т.е. вкарването на въздух в нея. Следващата система е хранителната система. Това е комплекса от тръби, по които водата тръгва към консуматорите. Захранваното селище или предприятие, към което отива водата. Вземаме вода от дъното на резервоара, като целта ни е максимално да са отдалечени точките, на които вкарваме и които вземаме вода, за да може да има кръговрат на водата и да не се получават зони, в които тя застоява. Вземането на водата става от дъното някъде 25-30 см над дъното на резервоара, като имаме и цевка там. Другата, третата система е преливно-изпразнителната система. Състои се от две части. В горната част, най-високото ниво на водата, имаме преливник, за да може да не прелее водата в моментите с минимална консумация от страна на потребителите. И изпразнителната система пък е в дъното на резервоара. Ако имаме нужда да ремонтираме, да изпразним резервоара, това източване става от там. Отвеждаме водата към някакво дере или в ниска част на терена. Към тези трите системи имаме други части, като спирателни кранове, като цевка, както споменах, на хранителната система, поплавал вентил, който регулира кога да спре подаването на водата и така нататък. Това е общо взето устройството на водонапорните кули. Архитект Лазаров сега ще ви разкаже за някои произведения в София и ще ви в страната.
цел. Както вече казахме, водонапорните кули са един вид от живеца към нуждите на съвременния живот, но те винаги ще останат паметник за културно-историческото наследство, както и за техническия напредък на нашата страна и не само на нея, на целия свят. Затова в днешната презентация съм отделил няколко примера за най-разпознаваемите водонапорни кули, които са запазени към днешна дата. Започваме с първата водонапорна кула. Това е кулата в Лозенец с височина 27 метра. Първоначално тя е изградена в Софийското поле с цел да захранва видите вилната зона на Лозенец. Като по изчисление тя трябва да бъде с височина минимум 15 метра, за да може да захранва околните види, но за сметка на това тя е построена 27 метра, тъй като тя служи като второто предназначение за наблюдателна кула. Всъщност, колкото и семпла да ни изглежда към днешна дата тази архитектура, тя е създадена в духа на представителните сгради от онази епоха и нейната стойност всъщност дават парапетите от ковано желязо, аркирания в хората, който е подчертан с две колони фронтон, както и специфичното членение на дограмите. Но в последствие в района започва да се изграждат вече 3-4 етажни жилищни сгради и нейният водонапор не е достатъчен да ги захранва, съответно тя постепенно губи функцията си и остава един красив паметник, който към днешна дата получава втори живот и е пространство за творци, в нея се създават различни изложби и така нататък. Втория пример, който ще ви дам, е също кула от София. Това е кулата от квартал Илиянци, която е била построена да обслужва нуждите на памучни предачни предприятия в София. През 1955-1956 година всъщност това е единствената кула в България водонапорна, която има статут на недвижима културна ценност. Това е дял от архитектурата и цяло, с който ще се занимавате в вашето образование, бъдеща професия, надявам се. Тя всъщност е изключително характерна с този тухлен кожур, който е подпрян с силно декорирани конзоли, хоризонталното членение подчертано с каменни корнизи, аркади, които са направени от тухли, впечатляващ горен корниз. Наистина сградата има доста силна декоративна стойност, но на съжаление се оказа, че колегите архитекти не могат да намерят абсолютно никакви чертежи, а тя е частна, за да може да бъде създаден план за нейното възстановяване и реставрация на други думи. Следващата кула, която ще ви представя, е кулата в град Сливен. Тя е построена, те също са били две кули, до старата ЖП гара и до новата ЖП гара. Казахме вече, че основната функция на водонапорните кули в миналото е да зареждат парните локомотиви с вода, съответно затова те че са строени до новите ЖП гари, които се преди освобождението и след освобождението се създават. Тя е, да кажем, сама по рода си, тъй като има каменен етаж, който завършва с аркада, чисто декоративна, и втория етаж, който е от бяла гладка мазилка, както и скатен покрив. Самата конструкция е осмоъгълна, резервуара по същия начин е в осмоъгълна конструкция. Към днешна дата тя не е обявена за паметник на архитектурата, тъй като липсват много сведения за нейното възникване и специфични строителни техники, тъй като отново е частен обект и се стои в едно кръгово, там до лидъра на автогарата. Следващата, вече най-накрая реновирана такава водонапорна кула е кулата в Димитровград, която е с доста свежа архитектура. Тя е построена за обслужване на източната ромелийска железница, но е относително ниска, мисля, че беше около 15 метра висока, тъй като тя е изградена в най-високата точка на града. Години наред тя е подложена на разруха. Новия градоустройствен план на града предвижда тя да бъде заобиколена от кръгово движение, но в последствие архитектурни конкурси и различни проекти предлага тя да бъде пространството около нея да бъде облагородено и тя също да се получи буквално като център, който може да има различни приложения спрямо съвременните нужди, включително и музей.
Една от последните коли, с които ще ви запозная, колата в Кардам, изключително монументална, изцяло създадена изцяло обработен камък с тухлени корнизи, аркирани прозорци, врати на първия етаж, оттам нататък вече самите отвори навлизат в ниши, имаме трифурни прозорци под каменния корниз. Колата е създадена до ЖП гара Кардам, за да захранва влаковете Кардам Добрич. И към днешна дата, за съжаление, също е в доста окаяно състояние. Истината е, че много от тези коли, дали заради липса на проектна документация или заради всякакви архивни документи, не получават статута на паметник и стават доста уязвими в ръцете на инвеститорите, чието единствен интерес е те да бъдат съборени и залечени. Но всъщност на тези изображения виждате различни примери как може да бъде даден нов живот на една стара водонапорна кола, дори тя отдавна да не бъде в употреба. И всъщност е наш морален дълг да възпитаваме чувството да защитаваме нашата история, да я пазим и да я пресъздаваме да я нагаждаме към новото бъдеще, и с което ви благодарим за вниманието. Така, това сме. Във втората част на нашата работа учениците работиха с чертожен софтуер ArchiCAD, който всъщност е BIM програма за създаване на информационни модели, както разработването на 2D чертежи, така и разработване на 3D модели. Всъщност използваме ArchiCAD, понеже тя е с неограничени възможности от към графика и използвани материали, както и формати на работа. В случая учениците получиха индивидуално, т.е. общо задание, в което трябваше да изчертаят водонапорна кула с осмоъгълна основа и осмоъгълен резервоар с долна страна 3 метра, в която трябваше да предвидят 4 прозореца в конструкцията, витостълбище, както и входна врата. Условието беше прозорците и вратата да бъдат аркирани в горния си край, да получат декоративен елемент с ключов камък, изпълнен от тухли. В частта на резервоара, която вече споменах, че е осмоъгълник, отново прозорците бяха разположени по-начесто, са по същия начин аркирани и беше автоматично генериран покрив, след което самите материали бяха сменени и завършеният резултат е водонапорна кула, която изглежда в класически стил.